Здравейте, приятели! Полирахме тези парове, минахме ги с 600, 1000 и 1500, също и минах с 2000, приятели. Сега почваме с нашата вълшебна лампа. На, тихар. За 2-3 минути почва да загрее и почваме да ги полираме. Нашата лампа пак прави чудеса. Колко време държат? Приятели, до 2000 като мините държат една година. Най-важно хубаво да се мини волната шкурка. Гледайте малко разликата. Тази работа, ако прави, приятели, само титокар. Няма втори. Ние сме първите и последните. В комплекта ни има 1 литър течност, вонни шкурки, 600, 1000, 1500, приятели. Пак казвам, ако имате под ръка 2000, минавайте с 2000, стават още по-добре. Хубаво се отваря. Колега, покажи тук. Покажи другия пар. Приятели, за поръчка може да напишете по Viber, WhatsApp, от TikTok също. И веб страницата Токар имаме, оттам също може да се пазарувате. Също имаме автомивка. Намираме се на булевард 6 септември 235. Може да дойдете тук, да ви вземем колите и да се грижим и за вашите коли. Накрая, какво казвам? Останете си здрави!